Какво е необходимо да знаем за фасетите? Аз съм доктор Добромир Димов, стоматолог в дентален център Медстон и днес ще поговорим за някои важни неща относно фасетите. Фасетите са керамични или композитни възстановявания на предните повърхности на зъбите. Целта им е да коригират цвят, форма, разстояние между зъбите и зъбната дъга. Зъбите трябва да бъдат напълно здрави, без кариеси, структурни увреждания и възпаления. Плюсовете на фасетите са перфектен външен вид, устойчивост на отцветявания, не се отцветяват от кафета, цигари, вино и така нататък, и висока дълготрайност, могат да останат повече от 15 години в устата. Минусите на фасетите са цената, по-скъпи са от подобни решения като бондинг, но пък по-дълготрайни, не се препоръчват при бруксизъм, тъй като могат да се отлепят или да се счупят. И не на последно място има минимално изпиляване, което е в рамките на 0,5 до 0,8 мм. Фасетите могат да променят вашата усмивка и самочувствие, но вземайте решението информирано. Посъветвайте се с вашия стоматолог. Абонирайте се за социалните мрежи на Медстон за още полезни дентални съвети във вашата лента.